Ами знаеш какво, Дидо ти ще правил пирамидата някъде да почиваме. Ако приедиш, ще речем това Ами ай? Чакай, Джиджак. Не трябва да ти е наклона на скъта, е така трябва да се прави най-вероятно. Чакай. Назад. Стопори си с щек. Това е идеята на тия. Вода. Вито, а ти не разбрали, че караме насам. Значи, няма да кажи, тръгваме по Сахара към чайната, искам да се засилим, за да хване всички скоци и ти да спреш най-долу преди маркозителната бела. И аз там спра и не мога да продължа. Трябва да тръгна с тебе, а Джони е тръгнал насам. Човек, че има без да го. Не, ти си добре, искам с теб. Не съм добре. Въобще не ме слушаш, какво ти говоря, бе? Да, ние с Филипа ти скочи скока и спомни, че Джиджо. Аз трябва да огора долу и последствие си съседих, че е горе. И аз вече бях долу. Последствие съседи. Да. Последствие съседи. Значи това са неща, които се случват в рамките на 10 секунди. Като трябва да го горе и съседих, че го видях горе преди. Тогава съседи, че си го видял горе преди 5 секунди ли, бе? Ужас! Нямаше колко главата си така, ме човек. Има прекарай мене и аз трябваше да ходя през клековете 50 метра, за да се върна на пистата. Разбира ли какво направи? Идва там, аз ще ти кажа къде да се засилим и скачим на ни горчета толкова малко. Добре, и само да спрем течението. Пием по бирчика и после пак газ. Само до там отиваме, бе, какво да катериш, бе, човек? По харамията тръгваме след уния там, виждаш ли? Няма да се катерим, да. Само ще бутаме там до там. Тази да, Не. Брутално. Карал ли си? Германец имаше една Ямаха, 116 мили на макс, на прекъсвач. Да. Направо летиш. А завива ли добре? Еми, като са 120 мили, Не много. трябва внимаваш с заводите, да си кажа. Караш направо обикновено. Избираме една нива, дълга, и газ до тук. И само гледаш и какво. Така, да се струва, че ни вървиш чак толкова бързо. И после през селото, като тръгнеш с тази скорост, и уния дървета направо фил. И там не мога да разбереш скоростта, защото си на едно равно поле след. Ама нямаме сняг, той затова е продаде. Това продаде преди 2-3 години, няма къде да се кара вече. То няма сняг. Тук четох по Борова, че дават под наем. Това е нагрята магма. 60 лева или? На земята е пълна с лава. 60 лева или 80 лева на час. Повърхността, които се казват вулкани. За някой път, като тръгнеш да кипи тази лава вътре, и почва да изригаш през вулкани. А Витоша, като ми дойдете на гости, ще качим на Витоша. Витоша е угаснал вулкан. Да, той Вито ми разказа, той гледа Слави от The Clashers. И той наистина доста ги възпитава тия... Да, има такива. Има и някакви много глупави там мистерии. Да, смешни такива, глупови. Ама те в птиците, не знаеш, са кефът на такива страшни неща. Ама тия, дете съм там топ 10, това са готви. Даже и аз ги гледам от време на време. Още малко.
Нали? Не ми ги сори. Програма, готов ли си? Яко как? Винаги Малко се готов. бърга програмата, ама... Тя си наравно се, тук е лесно. Няма те мъчим. Тук съм про. Давай, давай. Ай там долу на гледката да седем на завоя. Какво става, бе? Защото си седна в мек. Къде, брат, ще спра? Тук ли? Тук ли? Къде? Изчакаме, че тук имаме равно. Някъде тук след решим тук до борщата, мога да се гътнем някъде. Завет, но тъмън тук не е така, желето там. Там направо след да се облече.